Колеги, днес падна правителството. Ако някой се съмнява, че това нещо няма да доведе до падане на правителството на Денков, той се заблуждава. Явно това, което се случваше с тези машини от нещата, които говореше Кирил Петков за кода в миналия парламент, до атаката, която се случи медийно и в комисията, доведе до това, че днес на практика сме изправени пред втори случай за предателство спрямо националната сигурност на България след записите, които аз изнесох. Трябва незабавно да бъде задържан заместник министъра, който е осъществил тези действия, да бъде разпитан, да не се окаже само всичко накрая някаква постановка, за да бъдат унищожени машините. Те вече като доверие със сигурност са унищожени, но да не бъдат отменени като възможност за гласуване. Аз като председател на правна комисия, който въведе машините, лично съм разколебан в момента след всичко това, което се случва, дали въобще да гласувам с машина, а не искам да си мисля какво си мислят българските граждани.